Здравейте, приятели, как ли ще бъдете? Да не придобивки, нека да започваме! Да. Първата нова придобивка ето тази сладка гумичка. Беше в кутията за гумички за химикал. В тези гумички за от едната страна за химикал, от другата за молив. Но тази мисля, че е само за молив. Имаше и оранжева такова, но аз взех такова хубаво розово. Малко по-хубаво е, малко по-нощно, отколкото се вижда на камерата. Не се вижда точно розовото. Другото нещо са ето тези балони, които струваха 1,20. Тази гумичка струваше май 30 стотинки. Да. Да, 30 стотинки, ето ги балоните. Аз ги надух всичките, ето ги. Само аз ги надувах. Добре, айде два надухме в колата. И всичките другите аз ги надух. Всичките луската и така, може би ще бъде много яко на клипа. Чао! Да, това бяха моите нови придобивки. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, дайте един лайк и се абонирайте за мой канал. Чао!